Тук е яко да седнеш. Мен към сандвичи един за два. Разнообразен. Да, и то само хората. Не бе, давам два сандвича от моите за един от вашите. Той има по-разнообразен кръст. Ето той. От тук. Ти имаш ли? От езерото. Не бе, аз имам. И която е студена пихния да видиш. Това е лед. Което? Пипни да видиш. Е студена. Нали? Не е студена, ама не е и топ. Чакай, сега трябва да гласиме Той светлина. има кеф това малкото езерце. Във формата на сърце, къде си виж? В сърце, бе. Ето там. Вики, влюбена си. Не съм, не ми го показал. О, не е влюбена. Стига, бе! Мой... О, каква любов се заражда тук? Шбе! О, ще бе. Още малко. Чай сега да фанем другите. Те къде са? Ей, там долу. Леле. Ага. Леле. Леле. Много. 700 и няколко метра. Ние от хижа, аз се представям 2369. Няма че. Значи върха е 3000. Ама не. Не фърля, бе. Кажи колко там минава. И те да знаеш кой идиот. Аз също имаш право. Ето ви положението. О, това положението е убийствено просто. По-трудно ли е? Е, тук Да. трябва да прескочиш тази скала. Да. Следващ път сме положението. А има ли някой да Почти стигнате. колко малко? Още 5 минути. И преди 5 минути казах. Айде. Чакай, Не бе, не. Трябваше да почивам. Айде, финални метри. Вики победител. хайде, баби победителки. Първа. Деца победители. Всички победители. Щом сме дошли до тук. Тук имаше табела. Ето, задава се и втория победител. Състезанието. Още малко имаш 3 метра. Така. Сядай ми я. Хайде съм инвалид. Не съм толкова добра. И основната група, нека в далечината, се вижда. Мама няма да ми спря. Айде, последна атака! Газ, кой колкото сила има. Втора от децата. И не беше чак. Само малко. Криси печели Оба! неприемливото трето място за възрастни. Не, аз съм трета. Да. Аз не се броя към деца. Не се броя, аз съм първа от възрастните. Няма друг. Ето една морна муцунка Доста морна бих казала. и още 2 морни мутрички. И сега горе ще играят коми. Да, може ли? Обаче се появиха доста облачета. Съм откровен. Дим, да ме няма край. Ей тук отдолу язовира. Ето там откъдето е. Ето. Това боя да вземеш чайче.
Какво искаш, с кремвеш или с шунка сандвич? Никво се скрили там горе. Има ни термо. На тия работи си направим снимка. Аре, да се надемете, погледайте какво е хубаво. Семпай, чакайте секунда, много бе. съм гладна. Не колко съм добра. Пиеш ли чай? Я, защо бе, защо така се сега. Хайде пи. Не сега. Това ли ще ядеш за ние, бе? Мари и ти, бе. Чакайте, после ги занесеме на това, на там, където се чая. Да. За употреба втора спорт, за многократно. Рилски зарез е доста далече. Може да не се чака толкова правилно. Бебе такова. Много е красиво. Нали? Много са яки езерата. Да, рилските, знаеш колко са готини. Страшно са красиви. Виж, Криси, виждаш ли онова? Това е там за планината. О, уникално е. Само искам да штракна. Я чакай да штракна няколко снимки. Има и друг път, ето тук. О, през планините, отдолу, надолу и там. Да. Семпай, Семпай, вижте. Да, сенпай. влизат там. Хора като мравки. Вече са ни мъни. Ще се сложи с фейса. Сега не може така. Че има... Мога!